Има само едно място на Земята, където се отглеждат маслодайни рози, от които се правят прочутите по цял свят парфюми. Точно тук са се приютили, далеч от родната Африка, в едно ранчо и щрауси. Ранчото е в село Скобелево. Намира се в Казанлъшката долина в България. Когато пътуваш през долината, на север се извисява Стара планина, а на юг – Средна гора. Освен с маслодайната роза, Казанлъшката долина е известна и като долината на тракийските владетели. Когато пътуваш за село Скобелево, край пътя се виждат около 1800 надгробни могили, останали от времето на траките, които са обитавали тези земи преди близо 25 века. В края на миналия 20 век археолози разкопаха десетина от най-големите могили в долината и разкриха, че в тях са били погребани тракийските владетели. Сред тях безспорно най-забележителната е Казанлъшката гробница, която днес е под защитата на ЮНЕСКО. Според учените, тя е единствена по рода си в света, защото е изрисувана от древен майстор на четката с глина от долината. В началото на 21 век Казанлъшката долина се превърна в световна сензация с откритото в една от могилите златно съкровище на един от най-могъщите тракийски владетели Сефт III. Пред могилата беше намерена и бронзова глава, изработена от древногръцкия скулптор Фидий или негов ученик. Това също е уникално произведение на изкуството от преди 24 века, твърдят учените. И припомнят, че наблизо в долината, на дъното на язовир Копринка, се намира и единствения запазен до днес тракийски град, който носи името на владетеля си – Сефтополис. Това е село Скобелево. Тук се намира ранчо 4 сезона. Това е първото ранчо в Розовата долина, в което се отглеждат африкански щрауси. Известно е и като ранчото на Иво. Селото съществува от 10 век след Христа. Заради красивата си неповторима природа наоколо, селото е част от национален парк Централен Балкан. Екопътеки водят до красиви места в Балкана, които едва ли могат да се обиколят на един дъх. На мнозина ще се стори странно, че известните обитатели на Черния континент са се заселили на парче земя от древните Балкани, точно там, където климата е мек и се отглежда маслодайна роза. Климата се оказа много подходящ за щраусите, разказват Ани и Веско, родителите на Иво, които живеят в ранчото.
Според мама Ани, когато сина и мъжа й донесли птиците като бебета, те имали големината на български пуйки. Сега са по-високи от човешки ръст, но не плашат любопитните посетители на ранчото. Бате Веско е бил едно десетилетие морски капитан и разказва, че щраусът е известен по света и с името камилска птица. На височина достига до 280 см, а на тегло до 150, дори до 180 кг. В ранчото щраусите бягат по 60-метровите писти край селската река. Мъжкарите живеят с по две женски, които ухажват от време на време. Така се появяват и яйцата им. Всяко едно е с тегло близо 2 кг или колкото 30 кокоши яйца и може да издържи тежина до 120 кг. Щраусите се чувстват много добре тук в ранчото в Скобелево и вече могат да играят право българско хоро. Омлет от щраусово яйце или направо диетична пържола хапката на Иво. Това е част от менюто за обяд, което ви предлага майсторката на екзотичните вкусотии мама Ани. Ако предпочитате супа, поръчайте си супа Веселите африканци. В ранчото предлагат и капама, която се приготвя по стара българска рецепта, но с месо от щраус. Само тук може да опитате и от хляба, който меси мама Ани, по рецепта, останала от времето на тракийските царе. За десерт в 4 сезона предлагат домашна баклава по всяко време.
За да се разхладите, опитайте домашен айран Бате Веско, а за да се развеселите, поръчайте си коктейл Глътката на Вуйчо. Ако не ви се тръгва обратно или ви се замая главата, отдъхнете за няколко часа или за една цяла нощ. Когато се събудите сутринта, ще ви предложим домашна баница с сирене и кисело мляко. По света има толкова различни неща и толкова много изненади. Но никъде няма точно тези, които ви очакват в Ранчо 4 сезона. В чантата си за подаръци може да поставите за спомен рисувано яйце от щраус, огърлица от черупките му и много снимки. Не пропускайте този шанс, за да видите всичко, за което ви разказах. Споменът от село Скобелево ще ви остане за цял един живот.